Това е нашето училище Свети Свети Кирил и Методий, град Мездра. Кой харесва със слонички своето лице? Има чанта с парички и добро сърце. Кой на своята тераса коня си държи и умее да наглася хубави лъжи? Кой? Пипилота, Виктуалия, Транспаранта, Ментолка, Ефраимова или Пипи, Пипи, дългото чорапче, Пипи, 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 дългото чорапче. Кой във вила Вилекула, ако си рече, може перка от акула да си опече? Кой в най-дълбока вада цопва, ей така, и дърво за лимонада и на подрека? Кой? Пипилота, Виктуалия, Транспаранта, Ментолка, Ефраимова или Пипи, Пипи, дългото чорапче, Пипи, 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 дългото чорапче. Кой с Саника и Томи прави карнавал? Кой надвива бързешком и негърския крал? Кой не иска с Томи Ани вече да расте, а с тях да си остане винаги дете? Кой? Пипилота, Виктуалия, Транспаранта, Ментолка, Ефраимова или Пипи, Пипи, дългото чорапче, Пипи, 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 дългото чорапче, Пипи, Пипи, дългото чорапче, Пипи, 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 дългото чорапче, Пипи.